Здравейте! Пари Сен-Жермен буквално унищожи Барселона, при това на неговия стадион, в първия матч от 8 на финалите в Шампионската лига с 4 на 1. Много странен резултат, наистина. Независимо от това, че двата отбора са близки по класа, ако се върнем към така доста близкото минало, имаше един такъв подобен случай, ако си спомняте, когато ПСЖ победи с 4 на 0 Барса и после загуби с 1 на 6 по изключително драматичен матч на Камп Ноу. Сега обаче нещата са различни, защото матчът ще бъде в Париж, а Париж имат много сериозната преднина. Само че, от друга страна, стадионът ще бъде празен отново. Така че влиянието на публиката на Пари Сен-Жермен, която иначе е една от доста темпераментните, няма да го има. Барселона стабилизира изявите си напоследък. Сега има известен импулс в клуба, след като Жоан Лапорта отново застана начело на отбора. В първенството Барса се доближи до Атлетико Мадрид и има шансове да спечели титлата на финал за купата. Така че това са все позитивни новини за Роналд Куман. От друга страна, Пари Сен-Жермен пък трябва да води тази година свирепа битка за първенството в Франция, след като последните сезони някакси е така по инерция. ПСЖ печелиха. Сега нещата съвсем не са по този начин. Има сериозни претенденти в лицето на Лил и Лион, така че и ПСЖ трябва да дава битка на много фронтове. Предстои изключително интересен матч, в който аз съм убеден, че с оглед естеството на двобоя, с оглед първия резултат, който беше 4 на 1 за гостите тогава, тук ще има също така много голове. Затова мога съвсем смело да ви предложа да играете над 3 гола и половина в матча, който ще се играе в парка на принцовете. Желая ви успех!